Dolayısıyla ben varım kafanda. Bu bench press, harbi ses ve bir ceket. Full press değeri sağda basan yüksek bir stres. Bu bench press, yes, basit bir risk. Fuck bir jest, yoğun bir press. Bu bench press, harbi ses bu bir ceket. Full press değeri sağda basan yüksek bir stres. Bu bench press, yes, basit bir risk. Fuck bir jest, yoğun bir press. Bu hasret, hicran, o iftira ve imkan. İsyan, kindar, nefis, zindan. 6 ayda 4 cezaevinde geçti yıl. Var mı gündemde para peşinde herkesin. Mülk içinde salyası. Yazılı görsel basında ise iftira atılması. Tutukluluk devamı, karabalamda yastısı. Derya gam deniz uzakta, yalan konuşmasın. Bir rüyamda aydının bulvarıydı gördüğüm ve ruhumun ayılmasıyla parmaklıklar arkası. Bir mektup yazılması, Ümraniye E tipi, Metris T tipi, Isparta cezaevi. Silivri L tipinde sarımsaklı şampuan. Var mı böyle bir olay? Kirli doncan, düşünmeye ne gerek var? Kafiyem çuval çuval ve ben kilitli kontuardayım ve aldım hep puan. Bu bench press, harbi ses ve bir ceket. Full press değeri sağda basan yüksek bir stres. Bench press, yes, basit bir risk. Ufak bir jest, yoğun bir press. Bu bench press, harbi ses bu bir ceket. Full press değeri sağda basan yüksek bir stres. Bench press, yes, basit bir risk. Ufak bir jest, yoğun bir press. Гледаш напред. Чуеш? Надолу няма да гледаш. Добре? Спокойно. Нещо ми става. Какво ти става? Ще бъдеш и до мен. Ако нямаше слава ти бачка в офис всеки ден. Ще бъдеш и до мен. Ако го нямаше 7 дни бях поредния убит. Щеше ли да видиш потенциал? Щеше ли до мен да останеш? Щеше ли уверено да казваш? Ако има нещо звън, кажеш, брат. Надявам се, но в мене нещо се съмнява. Толкова помнителен съм от тогава. Всяка подадена ръка оглеждам я внимателно преди да мога да я хвана. И ме е яд ужасно, толкова приятели изчезнаха и остана празно в мен. Остана празно в мен. Разбираш ли, че ме е яд ужасно, толкова приятели изчезнаха и остана празно в мен. Остана празно в мен. Кой точно бях преди, какво промени, вече ни боли. Дано да видим, дано да стигнем. Припомни ми, кой точно бях преди, какво промени, вече ни боли. Дано да видим, дано да стигнем. Ще бъдеш ли до мен, ако я нямаше славата? Щеше ли да си до мен, ако не можех да стана? Ще бъдеш ли до мен? Има ли смисъл да питам? Звучи ми леко наивно, но вътре в мене не стихва. Реално да си призная, останаха хора, с които ще бъдем до края. Запомних 3 неща, в които няма измама. Жена ми, брат ми, Бога, другото е все тая. Чакай, стой. Пиша ти супер лично с сълзи по листа, прегънат на две и не мога да повярвам. Аз се боря с същите страхове още от дете. Мислех, че ще ги преодолея и някак се изправям с тях лице в лице в този тунел. И пак усещам същата бутва с размера на лице. Кога ще го надраснем? Кога ще го надраснем? Има ли такъв момент въобще? Стига си говорил глупости. Са глупости, това е доказано. Причината е покачването на адреналина. Припомни ми, кой точно бях преди, какво промени ни, вече не ни боли. Дано да видим, дано да стигнем. Припомни ми, кой точно бях преди, какво промени, вече ни боли. Дано да видим, дано да стигнем. Припомни ми кой бях преди да бъда в ирето. Забравих стария Фордо, като карам БМВ-то. Станах не за другите, а за себе си отвратителен. От пълен скъсаняк до образ крайен разточителен. И тук слагам въпросителен. Дали ще дойде ден духа ми да е отново укрилен. Искам да изтрия стария гамена. Не разбирам, че заради образа махлен до мене всеки фен. Чувам на боги първите думи си, не само ти и майка ти. Въртите се в ума ми. Дали ще тръгнеш някой ден по моите стъпки? Душата пази се. Адреналин, набирайся. Как я?